Опа! Браво, работете. Браво. Браво, виж как пази рамка. Браво, Макси, взимай сайд. Добре. Опа, тук. На амбар не мриши, внимавай. Точно така измъквай. Браво, бе. Добре, контрол, добре. Обръщай го. Кълбо напред, ако можеш. Добре. Я да видим, ще предаде ли даницата. Добре. Кой взема точките тук? Браво. Браво, обръщай. Маля, как се сбивчи като тигри? Я да видим кой ще тапне първи. Хвали се като... Изправи се на го. Като змии се оплетаха. Без лицето му. Бицеп съсипани. Браво. Добре, Макс. Точно така. Натягай сега. Добре, Данито и той не се дава, бе. Той малко, бе. Ух. Но не те превърти. Браво, момчета. Браво. Цяли медии, що не направиш на клуба? Инстаграм клуба. Кой има? Тук нямам. Браво. Много са всяки спонсори. Браво, бе, лъвчета. Остана. Измориха се?